До сега в Big Brother. Чакай, дай почнем по-отначало. Добре. Що говори с твой глас? По-яко е. Не е по-я. По-яко е. Уважаеми зрители, то отново е тук. Шоуто, променило българския ефир завинаги, се завръща. Предаването, което няма никакъв смисъл, но накара хиляди да повтарят. Смисъл такъв. Предаването, в което едни влизат да бъдат себе си, а други да открият себе си. Аз пасам случай. Продняш. Предаването, в което участват звезди, които преди да влязат в къщата са известни като «Теб май съм те виждал някъде». Но след шоуто славата ги превръща в «Ти не си ли оня от Big Brother?» Пригответе се за шоуто, което уж има някаква концепция, но всяка година гледаме едно и също. Скандали! За това кой е изял последното парче сирене. Защото не съм аз единствената, която яде от тази храна. Никой не ти прави забележка само на теб. Скандали, понеже всички са пияни на тамагочи. Читаш и ме нападаш без причина. Къде се намираш? Значи така не ми говори. Не обласите малко, бе. Абе, аз ми говори. Скандали. Ако някой спомене думата майка. Как ти казал, ти знаеш, че говори за майка ми? Само ти казвам, че тя не слуша тебе. Ходи, бе. Не, майка ми. Да ти е жива и здрава. Ще те смажа. И разбира се, безумни мисии, които водят до скандали. Влезте в интимния свят на българските звезди. Не се напикават, скъпа. Свършва. Да, бе. Ето такава струя вода. Да, бе. И не е пикня, а е свършване. Защото аз го правя. Това е VIP Brother. И тази година водещ на предаването е човекът, чиято коса мистериозно се регенерира преди ефир. Водещият, който знае как да излиза от всяка ситуация. Кринджи Кънчев. А, не работи. Много е добре! И ко-водещата, която дори когато купува зеленчуци, говори като пее човек лакът брада. Добър вечер! Александра... Сърчева. Сърна ли е? Саранска? Fuck it. Тази година добавиха и трети водещ. Мъжа. Жената. Мъжа май. Който повече от десетилетие съвсем съзнателно се чекнеше, гримираше и обличаше в рокли, за да стане известен. Но днес се чувства обиден и дискриминиран, че хората го възприемат като... Проблемът е, че аз съм циганин. Освен, че съм циган, се говори, че съм хомосексуален, което е още един жесток ритник. Момчета, искате ли сладки? Майко, не сега. Има и мляко. Дай да видим участниците. С участието на Икебаната, презареждане. Монаби и гената Минджов. Калин Врачански ни отказа. Се тая, брат. Малкото калтаче. Да те жадувам аз. И още... Две жени с конфликт, за който никой не го е грижа. Не тия. Така е по-добре. Следващия. Дивна. Гара Щърбева. Е, ай стига. Е, ти се баш нас. Всичките, заедно с жената, която много обича да готви, но малко повече да пие. И двете големи възглавници за диван ще слугуват 2 месеца на царицата в женското царство. Известна още като Тика Бокси. Леле, с всички тия звезди на едно място, ако бомба падне в къщата на Big Brother, света ще загуби една бомба. Абе, и тая година не те поканиха, а?